Здравейте, хора! Днес ще си говорим за доматките отново, като този път ще споделям по-скоро някакви мои лични размисли на база на наблюденията, които имам тази година от няколко експериментални лихи. Както се сещате, още през януари месец много градинари започват да сеят семената си домати. Нещо, което лично аз никога не съм разбирала, защо е нужно толкова рано да се прави това. Месец по-късно се започва. Защо не ми никнат доматите? Защо доматите са изтенели? Защо почвата е мухлясава и тем подобни сложности, които се появяват? За мен това избързване не е нужно, освен ако, разбира се, нямате условията да сеете тези семена много рано, а именно да си ги отглеждате професионално, с лампи, с достатъчно топлина, с достатъчно светлина. Както се сещате, през тази късна зима и ранната пролет денят все още е много къс, което допринася за това да няма достатъчно осветление, от което толкова се нуждаят нашите домати. Хайде да предположим, че топлина ще им осигурим, обаче когато няма слънчева или пък светлина, която изкуствено имитира, доматите не могат да се развиват добре. До сега, до тази година, през всичките години само съм си купувала расът от друг човек, от сигурен източник, от добър производител, който използва само български семена, не хибридни. Съм била винаги доволна от резултатите, като съм си купувала малко количество да имам по-ранни домати, а през това време съм сяла своите семена само и единствено с директна сеитба на открито. Съответно, през годините съм забелязала, че обичайно, като изключим първите домати, които зреят и на които се радваме, обичайно доматите от директната сеитба настигат своите събратия, които са засадени от расът в един момент през сезона и вече в края на сезона, наистина, когато бираме последните доматки. Дори мога да кажа, че доматите от директната сеитба като краен резултат обичайно са дали повече плод, една пеперутка тук се закача с мен, повече урожай. Това, разбира се, има логика и съвсем нормално обяснение, а именно, че когато засаждаме своите домати от расът, ние в някакъв момент им причиняваме някакъв стрес. Не случайно, например, се препоръчва доматите от расът първо да се калява, да се внасят, да се изнасят и така нататък, преди да бъдат засадени на открито. И всяко една такава промяна при всички положения носят някакъв стрес на растението. Да, обичайно доматите добре се справят с засаждането. Знаете, че рядко не оцеляват след като са били засадени, въпреки температурите навън. Когато едно растение е било засято на открито и не е било местено, не е било пресаждано, то е логично да се чувства по-добре, като не е било стресирано от цялото това нещо. Разбира се, когато вие имате условията, т.е. лампи, топлина или пък професионално се занимавате, или пък имате достатъчно и време, и ресурси да си отглеждате ранен расът, защо не? Чудесно! Засаждате си го в оранжерията и имате ранни домати. Когато обаче сте особено градинари на уикенда, като мен, когато работите, имате други ангажименти, общо взето градината е просто част от нещата, които правите и съответно искате да става малко по-мързеливата и да ви носи удоволствие, то лично за мен такова едно супер ранно сеене на домати е доста безсмислено. Тази година, както споменах, за първи път си сях сама расът. Честно казано, беше ми доста напрегнато с него. Не ми носеше това удоволствие, което очаквам по принцип, нали, от градинарството, защото постоянно се притеснявах има ли достатъчно светлина, не няма ли да го прегрея, защото ми е на единствения осветен прозорец, под който ни е климатика, който пускаме през зимата и през ранната пролет, за да топли цялата къща. Къщичката ни е малка, но наистина няма къде да ги сложи тия домати. Но въпреки това, смятам, че има една причина, ради която наистина си заслужава да си отгледате поне няколко корена
ранни домати, ранен разсад, който да засадите при първа възможност, при добри условия в оранжерията или пък навън. И тази една причина я виждате отзад зад мен. А това са домати от култуци. В това видео ще разгледаме заедно и ще сравним. Доматите от расът, засадени в оранжерия, 5 корена, които купих от племенски производител, който твърдеше още през февруари месец, пазара в Плевен, че мога да си ги засадя в поликарбонатната оранжерия. Повярвайте ми, не ги засадих. Засадих ги почти месец по-късно и то след това отново се наложи да ги завивам с агрил, защото хем падна сняг, хем имаше слона, въобще включително и в оранжерията. Въобще супер рано е. Трябва да се засажда тия домати април месец, според мен. Поне тук в Плевенско всяка година съседи, съсипа ни се расада, попари го слонат. Ми да, хора, рано е. Много е рано да се съдат март месец и началото на април. Чак края на април и да се съдат прогнозите, тези неща. Сега се предвиждат тези слони. Не трябва да се бърза. Защо да се бърза? Сега ще видите, че няма никакъв смисъл да се бърза. Та, във видеото ще видите сравнение. Расът купешки, закупен февруари месец, засаден в оранжерия. След това моя въпросен расът, който толкова ме измъчи, засаден в оранжерия. Расът да съм си го сяла средата на март в къщи. След това ще видите расът да същия засаден на открито. Ще видите директната сеитба на открито. И ще видите най-интересното според мен от видеото, а именно резултатите от засадените култуци. Именно заради тези култуци според мен си заслужава да имате поне няколко корена доматки, които да си отгледате от рано и да си засадите възможно най-рано. Това е единия от домат от купешкия расът. Този маник е другия. Още един. И отново един маник. И този грамадан, който имаше страшно много плод. И най-интересното е, че този грамадан расада го счупих. Имаше само няколко листенца и след това тръгна разклонение на две. Едното разклонение съм го махнал, останам това. Тук сигурно няколко килограма домати сме набрали от него. Сортовете на купешкия расът бяха съответно Розали, Финал, Калина, Оптима и Биг Бив. И за съжаление нямам представа кое от тези растения какъв сорт е и съответно прекрасните култуци, които вкорених, също не знам от какъв сорт са. Това са доматите от моя расът. Това ми е лехата с доматите, които бяха от предварително направен расът в домашни условия. Ето ги какво представляват доматите. Имам и в долната леха, сега ще ви покажа малко и от тях в долната градина. Така, ето тия сладури тук са ми също от расът. Ето ги доматите от директната сеитба. На открито. Така че за мен лично
директната сеитба си остава оптималния вариант, както и откритието ми на този сезон, а именно в коренените култуци, които ще видите след малко. В сравнение лехата с доматите отрасът в домашни условия и сравнение с доматите от култуци. Направо са едни до други. Резултатът, според мен, от тези култуци е прекрасен. Страшно много плод има. Доматите са на гъсто, като виждате. И според мен това е единствената причина, поради която си заслужава да се отгледат дори само няколко корена домати супер ранно. За да може да си имаме такива култуци, които да се засадим на открито при първа възможност. Виждате, че плодовете тръгват най-отдолу. Ето и тук. Добавя малко пояснения. Кадрите с сравненията на доматите са заснети около 20 юли, а началото на клипа в началото на август. За съжаление, за пореден път имам изгубени видеа и за това не мога да кажа какви точно сортове са сяти или пък засаждани. Обещавам и пред себе си да съм по-стрикна в това отношение до година и всичко, както преди, да си го записвам на хартия. Добавям и едно бонус видео за разликата между мулчиран и немулчиран чери домат, засаден по едно и също време. Черита са мурасъчета, които съм преместила тук. Това не е мулчирано. Не съм имала материал. Виждате горе-долу размера. И сега ще видите мулчирано с картон. Сега вече съм си приготвила и сухи тревички. Ще сложа и тях, за да може, освен да пази влага, муча и да подхранва. Ето го и това също е мулчирано. Виждате ли тук в дупчицата картон? Ето я и тук дупчицата. Директно в дупката съм засадила. Разликата е огромна. Вижте още видеа на тема домати. Какви условия е добре да осигурим за здрави и плододаващи домати? Какви натурални средства може да използваме за превенция и борба срещу мана по доматите? Как лесно и чудесно може да отгледаме реколта от култуци?